Здравей, България! Продължаваме с темата. Христо Грозев, обявен за издирване от Руската федерация. Вчера и РИА Новости, и ТАСС, и Медуза написаха, че популярният у нас като разследващ журналист в Белинкат Христо Грозев е обявен за федерално издирване. В същия момент той има забрана, доколкото знам, да припарва до територията на Руската федерация, защото и международният разследващ проект Белинкат е обявен за чуждестранен агент през лятото. Ние се свързахме с Христо Грозев, но той пътува точно в този момент, в който тече предаването ни, така че няма възможност да се включи на живо. Ще говорим с неговия колега Йордан Цалов, с когото имаме връзка. Добро утро! Здравейте, приятно ми е. Приятно ми е и на мен. Кажете в началото на практика какво означава това обявяване за издирване, че ако на някакъв граничен пункт или на територия на Руската федерация Христо Грозев се появи, той ще бъде задържан ли, или че ще бъде задържан и на други места и ще бъде предаван на руснаците? По принцип е възможно Русия да използва това и да издаде така наречената червена бюлетина, с която те преследват, например, хора като Бил Браудър. И на всяко ново място, на което се появи Христо, той да трябва да преминава през властите и да обяснява защо му е издадена тази заповед. Тъй, че това е едно от средства, които Русия използва, за да тормози тези също, с които тя не е съгласна. И е напълно възможно да приложи това и срещу Христо Грозев. Мястото, на което той се намира в момента или ще се намира в следващия момент, е достатъчно безопасно ли е за него от гледна точка на задържане и предаване в Русия? Да, разбира се. Ние все пак всички сме граждани на Европейския съюз. Аз не вярвам неговите права да не бъдат защитени в Европа. Сега, разбира се, пътуването в чужбина ще става все по-трудно за него, което навярно е и целта на Русия. Каква е истинската причина? Значи, в съобщението няма много детайли. Казват, че причината за издирването е разпространение на, цитирам, фейкове за руската армия. Да, това, в смисъл, това навярно е само проформа. Истинската причина започна от разследванията, които Белинкат направи от разобличаването на руските шпиони, които отровиха Сергей Скрипал, през отравянето на Емилиан Гебре в България, през чешките складове, които бяха взривени. Белинкат разкри, че това е извършено от руското разузнаване. И оттам минаваме, разбира се, към отравянията на Алексей Навални, убийството на Борис Немцов, отравянето на Владимир Карамурза. Всички тези хора, особено руските опозиционери, имат изключително значение за Кремъл. И тъй като Христо водеше тези разследвания, те отдавна са го набелязали. Нашият колега Роман Доброхотов, който води руския сайт Insider, с когото ние направихме тези разследвания, още преди 2 години беше арестуван от руските служби и те искаха да го задържат в Русия. Той, слава Богу, тогава избяга. И това, което сега се случва с Христо, е естествено следствие. Сега вчера видях припомнене на един друг казус, при който Христо Грозев е снимал нещо и като документален филм, от момент, в който украинските служби убеждават руски военни пилоти да предадат самолетите. Знаем, че и Киев обяви една такава награда, включително и парична, и финансова, а после и гаранция за сигурност на семейства, ако някой срещу заплащане руснак предаде военна техника. Смятате ли, че има връзка и този казус? Защото тогава руските власти го обявиха и за шпионин на британските служби Ми-6. Доколкото аз съм запознат, той е бил там да прави документален филм. Оттам нататък всякакви интерпретации ми изглеждат малко несериозни, особено за разузнавателна дейност. По принцип, в момента Белинкат има поредица от документални филми, които иска да направи, включително за отравянията. И разбира се, войната в Украина е
изключително важно събитие, което следва да бъде отразено. Не само Христо, много медии в момента са на територията на Украина и правят подобни проекти и подобни неща. Разбира се, ние с него ще опитаме връзка в следващите дни. С две думи, вие очаквате ли някаква и необходима ли е на практика конкретна реакция и от българска страна? Единични случаи имаме. Политици тук реагираха, казаха, че трябва външно министерство да извика посланника госпожа Митрофанова, понеже Христо Грозев е български гражданин. Очаквате ли, редно ли е, необходимо ли е да има такъв тип намеса на държавно ниво? Президентът Радев води изключително проруска политика и аз изобщо не очаквам той да вземе необходимите мерки. За съжаление, той се опитва по някакъв начин да покаже колко е близък с Кремъл, колко не иска да развали отношенията си с Русия. Русия, както винаги, показва, че който се държи по този начин с нея, тя може да се подиграва с неговите граждани и да ги преследва. Не очаквате реакция. Благодаря ви много, Йордан Цалов, в пряко включване. Разговора правим и в присъствието на госпожа Надежда Ненски, която